какъв умъртен ден като войник. Вие го уморен. Но не знам, нещо подозрително ми се случва. Ще звъна по телефона. Ало, Алекс, чуваш ли ме? Да, идвам към теб. Ма не можеш, някой ми е сточил стълбите, не знам ли кой. Да стоя само. Не се идва насам. Прибери се бързо. Аз ще си. Добре. Много страх ме. Джеф да кюва! Какво си ти? Непознат човек! Бягай! Някакъв непознат човек! Ме преследва! Помощ! Много помощ! Остави го. Няма плячка. Оставете ме! Help me! Help me! Идвай Help me! тук, бързо! Не мога! Джеф! Джеф! Виж ме! Аз ти се гъзя. Джеф идва към теб, мисля. Към теб ли идва? Джеф обаче мен не ме изгуби. Ох, Боже! Идва към мен! Да, бе, бягай! Помощ! Бягам! Тази плячка няма да ми се... Няма да я оставя. Ще се изморявам. Малко да намаля темпото. Леле, горки. И мен! Това път се стреля на сигурно място тук. Уау, интересно място. Едва ли ще намери тук. Не, много е показващо. Я първо да бягам. Сетих се. Както, леле, като войник ще мисля, че ще виждам много по-опасни неща. А не знам, че това е толкова страшно. На бронята ми тежи. Какво видя? Леле, Алекс. Почна телефона ми пада батерията, ще ти затворя. Ще ти затворя, па после ще ти звънна при крайен случай. Айде. Добре. Вие не ми виждате името. Чао. Откри хлава. Ще седя тук до нея. Джеф да Кюра ме чува. Някой той говори много силно. Помнайма ме в къщата, че няма да ме намери. Значи съм безопасна, само съм... Още не. Къде може? Изгубих се. О, не. Загубих си къщата. Каква лоша новина. Поне някой да намери. Къде? Как ли е Алекс? Или какво ли прави? Чувам Джеф, някъде набива. Ало? Аз не знам нея, защото той имаше проблем. Ей, какво чувам? То чувам нещо, причувам ми се. Какво е това? Защо не трябва да изгиб? Защо? Беше ми убийство. Плячка! Бягай, Алекс, спасявай си живота. Подмани го в лавата. Ще го не. Ако ме чуваш, Боде! Чувам те! Ти си жив! Момиче, че си мъртъв. Писа ми, че си умер. Чакай, виждам някой. Привидя ли се? Къде си? Изгубих съм. В гора ли си? Не близо съм до едно дърво. Аз пък отивам към лавата, където бях. И за малко да умра. Ето, отидох точно там. Ма той май не е. Внимавай, не умирай. Трябва да го подмамиш той да умре. Само че не знам къде съм. Аз съм тук при лавата. Ти, аз говоря за себе си. Това си го спомням. Дано да намеря пътя.
Сигурно един той да ти се прибрал там, където живее. Къщата! Ето я! Виждаш, името не го виждаш. Не дей да ходиш там, ела при мен. Къде си? Та-та-та-та-та-та-та-та. Най-накрая се мери къщата. Остави ги, той не знае къде си. Той не мога да види. Той не мога да види мястото. Не, бам, бам. Ох, моя дом, колко ме липсва се. Примерно ми. На. Сигурно. Не! Човек, тук съм. Къде си, брато? Не знам, някъде се спалнах. До къщата.